казва Doom. Думи, умираш и си просто думи, разказани от всички други. Умираш и си просто думи. Думи, умираш и си просто думи, разказани от всички други. Умираш и си просто думи. Всички сме истории, случки, спомени, живени, но други. Всички сме история, далечна, бъдещето скрита и прилежно пише се от всяка малка стъпка, действие, което води ни, но къде не знаем изхода ви. Думи, умираш и си просто думи, разказани от всички други. Умираш и си просто думи. Тук сме днес, за да говорим право. Тук сме днес, за да бъдем чути заедно, да донесем промяна в бъдещето наше и да кажем стоп на всичко, което ни убива. Стоп на всичко, природата загива в нашите алчни дробещи ръце. Думи, умираш и си просто думи, разказани от всички други. Умираш и си просто думи. Думи, умираш и си просто думи, разказани от всички други. Умираш и си просто думи. Най-вероятно, защото е умиращия. Така. И тази песен се казва Есенна решетка. За нея ще ми трябва малко помощ. Обид стария тефтер. Слушал ли си есения шепот? Целувал ли те нежния и хладък дъх? Допускал ли си цветното и ехо? Да от
тек в сивата ти тиха град. Поглеждал ли си сутрин рано? Изрисуваните горски висини. Дишвал ли си глътка само? От пълзящи към дола мъгли. Крехките и длани понесени от вятър див. Чувал ли си да те гани в своя свят безмилостно красив? Такава гледка, която те оставя без слова. За мен това е една решетка, която те затваря в любовта. Дайте си бързо! Зима? Защо зима? Ми, има някаква топлина. Това е. И не се потиш. И градският транспорт е... Това е най-лепал. Има всяки странни хора вътре. Интересни са. Аз би ги нарекла интересни, не странно. Странното е интересно. Има грено вино още. Цяла тенджера ми. И коледен базар. Има коледни базари. Да. И много шоколади. О, сега. Между другото, има едно стихотворение, което искам да ви прочета. Това е стихотворение, което майка ми е намерила случайно в някакъв вестник. Без автор. И... ще ви прочета. Мисля, че беше... автор е ученичка, но няма име. България думичка една, но цялата вселена е подбрала. Като поваже пълно с чудеса, род, родина, обич, мама. България с житните поля, мирисът на роза лавандула. Възрожденска песен на чанове звъна, морето черно, Марица, Вардар, Струма. България е думичка една, и аз пред нея ничком коленича, на Левски подвига, на Ботев със стиха, аз да живея съм урисана. И някак си ми даде
вяра, че има, че се заражда отново една много силна българска, българско неовъзраждане. И тук имам една песен, която се казва "Кой си ти?". Шалки в ушите, аз съм човекът, който всъщност не чете. Аз съм човекът, който иска промяна, но съм и този, който не отиде на протест. Кой си ти, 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 кой? Аз съм човекът, който вчера замина. Аз съм човекът, който вчера замълча. Аз съм и този, чакащ нова година, за да не започне промяна сега. Кой си ти, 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 кой си ти? Аз съм човекът, мълчал до вчера. Аз съм човекът, който вдига глава. Аз съм човекът, ти други ще намеря. Vox Populi е нашата съдба. Vox Populi. Vox Populi. Vox Populi. Кома сме другари, вегетираме без глас. В свят моделираш правила без нрави, без чувства, истина и страст. За Ботев и Левски нищо не знаем, само че вкарали гол на врага. За Вазов не щем да говорим, нали не е бил превеждан до сега. Учат ни на факти, подлежащи на съмнение, а в осми клас не могат да решат и най-простото ли нейно уравнение. Всяка реформа ни прави все по-близки с четириногите блещи твари. А ние приемаме тези решения с доверие в прогреса на нашето поколение. Просто е до кога?
смисля до кога. Най-интересното, което... едно от най-интересните неща, които ми се случиха в училище, защото аз работя в училище. И бях във втори клас, рисувах паметника на Шипка. И аз реших да им прочета стихотворението Опълченците на Шипка. Прочета силно казано, защото на тяхната възраст горе-долу го научих наизуст. И това беше голяма гордост за мене. И тогава... Аз съм израснала в семейство, което са ме научили на родолюбие и на уважение към историята. И че историята е наш учител, че тя е най-големият ни учител. И тогава учителката, която беше с мен в часа, ми каза следното. Те не разбират тези думи. Няма смисъл да им четеш. Няма смисъл да им... да им четеш Вазов. След което извадих Ботев. Защото си нося. Ти си го носи. Аз си го нося. Ботев в чантата. Тя беше... доста се засегна от това, че... от това мое решение. И отново каза. Но те защо не ги разбират тия неща, тези думите, те са им неясни, те са им далече. Казвам, съжалявам, но не съм съгласна. Те разбират емоцията. Дори да не разбират една от думите, те си разбират емоцията. Това е ценното, това е важното, това е... особено на тази възраст, когато са усъкътени от системата. А когато ме учих, аз съм българ, че аз не знаех какво е тача и милея. И си представях някакви работи там, обаче. Много късно разбрах какво е. Любя Тача и Милея. Любя гордолна ми. Да. Тача и Милея. Когато ми пречи да го рецитирам. Ами да. Но да, специално за образователната система... преди малко си говорихме. Но нещата стават все по-зле и по-зле и по-зле. И това, което... учебниците, които биват приемани за... за такива, по които да се преподава, са изключително упростени, затъпени, би казала. В първи клас математика има 100 урока, в които се учи смятане до 100. Това е всеки урок е... събиране и изваждане до 20. Събиране и изваждане до 21. Събиране и изваждане до 22. Събиране и изваждане до 23. Кое ли следва? И децата са... те не са виновни, че попадат в... в това нещо. Това нещо. То дори не мога да нарека образователна система в момента. И е много жалко, защото... българска класика отпада от литературата и българския... за историята да не говорим. Там положението става все по-трагично и по-трагично. Вие може да потвърдите. О, да. Аз не съм имала история пред години. Аз ходя на уроки по български при една госпожа, която... тя е много добра, изключително добра. И ми обяснява, че са през преди 2-3 години са махнали една много важна част от българската литература и това е българския фолклор, където се обясняват всичките вакханки какво е, всякакви змеелови, всякакви неща, които присъстват след това в литературата за 12-ти клас, който е за матурата. И това всъщност ние, когато учим неща, например като Йовко, ние не ги разбираме. Ние не ги разбираме. Точно защото никога не сме ги учили. Да, ние понеже сме 12-ти клас и сега като... аз като ходя на курсове и виждам една госпожа, която е толкова мотивирана, аз съм 2 часа и половина, тя винаги ми държи 3 часа и половина и не мълква. 3 часа и половина монолог, в който тя разпадена ни разказва за епохата, какво се е случвало тогава, защо е така, прочита ни още допълнителни неща и аз чак тогава разбирам всъщност
То всичко е навързано. Да, абсолютно всичко е навързано. Не... Ти няма как да разбереш литературата без да знаеш историята си. Няма как да разбереш историята си, ако не знаеш, например, къде се намира Македония. Или къде се намира Варна, защото има и такива хора. Да. Частните учители са просто по-мотивирани. Да. Някой поне. Не се предавай. Да. Не ме учители, които са. Да. Учителите ни по рисуване ни държат изкуство. Едва не якото. Госпожата ни по биология. Госпожата ни по биология. Аз не съм пипала учебник. Всичките 3 години, в които съм имала биология, тя си е направила плановете сама. Абсолютно всичко. В смисъл ние... И госпожа ни по не история. Не да разбереш нещо. Не. Преди няколко дни бях на една презентация на прогресивните български училища. И не искам да по някакъв начин да промотирам едно или друго нещо, но това, което ми направи впечатление, че има доста близки с моите представи за това какво би трябвало да бъде образованието в България и самата система как може да се подобри, тъй като е изключително важно системата да се променя с всяко поколение. Една система, която която е измислена преди 100 години, няма как да бъде актуална днес. Децата имат съвсем, учениците имат съвсем други нужди, които тази система не покрива. И в тази презентация говориха точно за това, как предметите, всички предмети, които се учат в училище, история, литература, география, трябва да бъдат преподавани паралелно. Така че учениците да могат да направят връзка между една епоха, имайки предвид и историята, и литературата, и изкуството, и географията, как се развиват в този момент. Така те могат да имат представа за това, а не да научат някакви факти за 19 век. Ма те ние не ги научаваме. Които... Ние буквално учим вече... добре. Учим детайли и въобще по този начин се губи цялостната картинка. Да. И това е особено по-разказвателните предмети. Сега, например, ти не разбираш за какво става въпрос. Я сега поискам, например... Това ще дойде момент, в който аз ще се излагам, но... Участвах едно състезание по история БГ. И това, което ни казаха да ни мотивират, е, че спокойно, вие сте художници. Вие не трябва да знаете историята. Вие сте... Не трябва да я зубрите. Вие трябва да я усетите по някакъв начин. И аз сега така и бях църпна 5 минути преди изляза на камера и бях църпна. Какво трябва да означава тези думи? И след това, като отидох там, слушах какви са отговорите на отсрещния отбор, осъзнах как има хора, които просто си назубрят учебника и се смятат, че те са по-интелигентни от нас. Но е това аз по някакъв начин осъзнах, че не е яко да се зубри. Защото ако ви питаш, например, какво е било персонал, епоха и как се свързва с другите, те ще го отсъртва. Ами всичко, което се случи на един в един момент, просто се изпарява. Трябва да усетиш неща. Да. Добре. Следващата песен, трябва да бъде на тази тема, се казва Новолуние. Ти се раждаш, извик проглушаваш света и сам на себе си доказваш, че гласът е оръжие в борба.
Истината ти е скрита в туптящото силно сърчице, с любов към живота увито, тъй както земята в небе. Природа от тази, която животът кове, и забравяш, казваш не мога, и мълчиш през зъби с векове. Роди се на ново, народе, от отровата подай глава, и вдишай въздуха свободен, извикай мълчаните слова. Роди се на ново, народе, от отровата подай глава, и вдишай въздуха свободен, извикай мълчаните слова. Спомни си силата му мощна, спомни си силата в гласа, спомни, че светлината нощна е дар от една единствена луна. Пълнолуние, бъди народе, родната си стряха освети, с любов в сърцето поробено, прободен за истината се бори. Пълнолуние, бъди народе, родната си стряха освети, с любов в сърцето поробено, прободен за истината се бори. Роди се на ново, народе, от отровата подай глава, и вдишай въздуха свободен, извикай мълчаните слова. Във връзка с вчерашното пълнолуние. Така. Следващата песен се казва Тук сме да заем. Или ако искате, може да коментирам. Анализ. Анализ. Кой искал да каже автора? Кой искаше да изпее тя сега? Почваме. Време е, епоха. Явка. Какво? Аз съм друга генерация, аз си трябва. Защо? Притихнало поколение, да. Тук е да... Тук има такава един елемент на... Какъв вътрешния взрив, който ще бъде според мен. Това е моя друга теория. Така че ви карай там. Писам ли? Да, добре, следващото е. Ами... Тук сме на заем. Следващо. Назаем от своите деца, правим се мъдри гадатели, разчитайки своята мръсна следа. Оставяме цял континент, който на картата липсва, както и празни турби от цимент, които границите му описва. Тук сме назаем, приятели, назаем от своите деца. Правим се мъдри гадатели, разчитайки своята мръсна слава.
да реве. Гордеем се ние с всяко пафе и все по-далече отива тази безмълвна игра. Довела ни сякаш без сила до безсилна глуха тъпота. Тук сме назнаем приятели, назнаем от своите деца. Тук сме назнаем приятели, няма по-жалко от това. Тук сме назнаем приятели, няма по-жалко от това. Сърцете си скубем косите на своята майка земя. Тук сме назаем, тук сме назаем, тук сме назаем, приятели, няма по-жалко от това. Да, ти искам да има само. Искаш ли пачка? Не, всичко е точно. На вас как ли? И... Може да ви кажеш как пишеш песните си? Да, аз да ви кажа как пишеш песните си. Кое е едно първо, кое е второ, мелодия, стих? Ами, в последно време първо пиша текстовете. Тези, които са... да, последните 3-4 песни първо съм написала текста, след това измислям мелодията. Но има някои са... Първо се ражда като някаква мелодия и след това напасвам текста към нея. Но... Да, както вече казах, за мен текстовете са така, основното нещо в музиката. И винаги обръщам повече внимание на текстовете, отколкото на музикалното упражнение. Кой ти влияе? Имаш ли някой, който ти е като пътеводител или учител? Кой ми влияе? Влияе ми всички. Всичко ми влияе, абсолютно. Не, аз говоря за някой, който прави същото, или поет, или музикант, или музикант поет. Ами да, Вапцаров, Ботев. Ботев, Вапцаров. Между другото, в Централната библиотека на Софийския университет в момента са изложени негови ръкописи, така че може да отидете да погледнете. Уникално. Но, това е велик. Да видиш, ако трябва да кажа, в кого съм била влюбена като образ, това е Вапцаров. Нашето поколение живя голям шок, когато разбра някои подробности, защото ние бяха много силно и дух тренирани в това, че той... Какво е той всъщност? Реалният човек като личност, той беше заличен и на нас и под нас и да само не е това. Всъщност това е една доста трагична личност. Но там са навързани толкова много неща и толкова много говори за епохата. Да. И толкова много говори за това как сега ние не можем да осъзнаваме тази епоха. С преплетени много неща. И същото време е толкова. Довиждане! Лека вечер! Това беше хубаво. Благодаря! Много благодаря, че дойдохте! Да, и толкова е съвременен. Толкова е... Много битки болезнен се... Много, да, много битки се водят за него, защото все пак интерпретацията ви някой интерпретира и казва едно друго и това, че... Аз се радвам да те го чуя, че ти го харесваш, защото някакси в твоята поезия и музика има протести. Това е хубаво, че поемаш от някой, който... има такъв импулс тогава, за който иска да промени света. Точно как вече е друго просто. Някой трябва да
аз опитвам по-наяда. То няма да разберем как, докато не пробваме всички възможни варианти. Окей. Те може да са изпробвани, но да не са били подходящи за дания момент. Аз вярвам в това. Ще дойде. Идва. Щом има млади хора тук, които мислят за бъдещето си, за бъдещето на децата си, за миналото, което се творят в момента, тогава има надежда. Пък щом има надежда, значи има любов, като има любов. Любовта ще спаси света, както всички знаят. Един ден. Тя вече го спасява. One day. Исках само да... Между другото, колко е часа? Защото има ли време? Добре. Ами, сега рязко ще обърнем темата. Това е една песен за приятелството. С мълчание споделяме, за думите се крием. Дошло е време за приемане, че далечни сме си ние. Парам пам пам парам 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 пам парам парам пам пам парам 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 пам пам. Всеки е в посока чужда, всеки е пред нищото смирен. И приятелството е за услуга нужда, сякаш си за вятър студен. Нека си признаем всички, че сякаш сме отминала зора. От едно отдавна осветено от смисли на весели пораснали деца. Нека си признаем всички, че сякаш сме отминала зора. На едно отдавна осветено от смисли на весели пораснали деца. Парам пам пам парам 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 пам парам. Няма време за съмнение, няма време за игра. Нека бъде вдъхновение за тиха бяла празнина. Нека си признаем всички, че сякаш сме отминала зора. На ден отдавна осветено от смисли на весели пораснали деца. Нека си признаем всички, че сякаш сме отминала зора. На ден отдавна е осветено от смисли на весели пораснали деца. Парам пам пам парарам парарам парам пам парарам. Парам пам пам парарам парарам парарарам пам пам. Признаем всички, че сякаш сме отминала зора. На ден отдавна осветено от смисли на весели пораснали деца. И да знаем, че колко ти да се нихол в добри приятелствата в един момент. Еми, тогава разбираш, че единственото нещо, което... Единствените хора, които остават завинаги с тебе, това е семейството. Някак си. А, положението си. Виждам тук съмнение. Добре, ако не е семейството, в което сме родени, то е семейството, което създаваме.
Да, родствата по избор, да го кажа така. Да. Ама ние малко по малко поприключиха. Така, мога да премина на английски. Нищо да е какво. Ателие Пластелин. Между другото, в Ателие Пластелин има няколко невероятни представления. Това е Явор. Да, утре играем Мяра за Мяра, това е underground театър на съпротивата. Но сега няма да е пълен утре. Тук играем Мяра за Мяра, представена от Затворник. Другата седмица, другата събота е Ричард III на английски, смисъл. Някакъв оригинал се пада. Му играят двама фалирали търговци на мотори масла. Така че ако ви се гледам малко пънк театър на съпротивата, така в тона на този ритъм, елате да гледате. Другата събота, 7 и утре 7. Само пънка има. Обявя. Плакати. И също така в страницата на Ателие Пластелин, събития в Ателие Пластелин, може да следите всичко, което се случва тук. Да, харесайте да ги ще получавате такива. Да, известичета. Да, и аз имам страница във Фейсбук. Може да намести Мария Велкова. Там Мария Велкова Славея на кирилице. Има и на английски, има и на латиница. Значи няма да изпусна на добре. Така че там също качвам всички събития, които предстоят. Има следват няколко неща. Следващата седмица 25-ти. Когато ще пея Ботевата поезия. И на 28-ми пак това, което видяхте тази вечер. Къде ще пееш Ботевата поезия? Плюс това се намира близо до Заимов. Да. А, да. До театър Кукле. Искаш ли? Не. Но, да, имам много. Ето. Крак. И сутринта с Ботев. Там май близо до Оборище. Да. Оборище. Всъщност е зад точно на Марин Дринов. Да, Марин Дринов 30. Сега звънта. Качи на полицията. В Грозарде. Това е Грозарде арт къща, която се намира на точно срещу театъра на канала. Какъв е театър? Отсреща. До МТЛ. Моя входа. За 28. Ето следам. Аз си ако ще бяла. Хайде. О, хайде, елате на роден ден. Там е нов. И ще има музикално оформление. Живо. Живо музикално оформление. Ами, ще ви спея. No one else. Хайде. No one else does. 'Cause no one else.
Благодаря, че дойдохте тази вечер. Наистина много ми е, много е ценно, че дойдохте. И да, много благодаря. И за нас беше много приятно. Благодарите и ние от името на Батария Пласкалин и всички. Какво? Още ли? Още ли? Още? Айде бис! Модка! Бис! Бент тогава. Бис! Това беше бис. Това беше бис. Ти си изчерпа? Да, не. Имам още.
Усещам тук нещо. Добре, знам какво е Скадара. Няма какво да казвам нищо. Да. Ами Дара, права си. Изпяваме Глика, без да изпееш тази песен. Няма как. Добре, обаче ще пееш ми. Това е една песен, която се превърна в нещо като малък химн. Горски химн. Горски химн. Химн. Добре, но тогава ще ти изпървам. За горски химн. Gorole, goro zelena, gorole, imaš li voda studena, gorole, imaš li voda studena, gorole, da si umija lice so, gorole, imaš li voda studena, gorole, da si umija lice so, gorole, gorole, goro zelena, gorole, imaš li treba zelena, gorole, imaš li treba zelena, gorole, da mi počinat nogite, gorole, imaš li treba zelena, gorole, da mi počinat nogite, gorole, gorole, goro zelena, gorole, imaš li divi, samo divi, gorole, imaš li divi, samo divi, gorole, da mi okradna dušata, gorole, imaš li divi, samo divi, gorole, da mi okradna dušata, gorole. Gorole. Това ми е любимата народна песен. Севдосем до севдалино, севдоросна детелино, севдо, севдо, севдалино, севдоросна детелино. Коя вечер да ти дойда, да ти дойда на вечера. Коя вечер да ти дойда, да ти дойда на вечера. Дойди, дойди, кога сакаш, с дружина не довадай. Отдай, че то е малечко, то собира са бабина. Това е.